Докторе, вие сте или не сте в черен списък на Република Северна Македония? Аз приемах на шега, когато през края на януари, началото на февруари месец се заговори за съществуването на такъв списък и желанието от страна на някои политически формации в Република Северна Македония, като например Левица, която излезна с конкретни имена, които трябва да бъдат в списъка според тях, че това е един вид желание, може би, на левица, но по никакъв начин не е нещо, което е държавна политика. Затова и бях изключително озадачен, разочарован също, когато трябваше да изживея тази случка на контролно-пропускателния пункт Златарево, Ново село. И то отивайки на годишното отбелязване на Деня на храбростта край Ново село Струмишко, където е българското военно гробище. Това събитие се случва всяка година на 6 май на Гергьов ден. Аз в последните 12-13 години винаги съм бил там и то е изключително професионално организирано, заедно, разбира се, с българското посолство, с участието и организацията на фундацията на господин доктор Милен Врабевски Българска памет, с участието на военни части, на акредитираните в Скопие военни аташета на много държави, включително и на Съединените американски щати, на държави от Европейския съюз, на наши съседи, на Сърбия и на други страни. И за това въобще не съм си помислял и за секунда, че може да има някакъв проблем, било то с мене, или било то с доктор Милен Врабевски, или с който или било българин, европейски гражданин, който отива да почете паметта на загиналите наши войни и то по този изключително европейски, бих казал, начин, с знамената на Европейския съюз, на Македония, на България, с химните на Македония, на България, на Европейския съюз, за първи път с представители на двете църкви, с струмишкия митрополит дядо Наум и с представители от Българската православна църква. Това се случва за първи път и за мене фактически това беше една позитивна стъпка, с която можех и исках да кажа, ето, нещата върват в положителна посока. Ние имаме добросъседство, имаме приятелство, искаме колкото се може по-бързо нашите братя на Вардар да станат и европейски граждани. Ние им помагаме, ще им помагаме и в бъдеще и сме им помагали да преодолеят и да преодолееме заедно инерцията от и нашия комунизъм на Живков и Титовия комунизъм в Югославия. Колкото и носталгията сред някои среди да е толкова така приятна или някои си спомнят колко било хубаво, било то в комунистическа България или в комунистическа Югославия, и тази инерция от това време изключително много пречи. Разбира се, и всички структури, които са свързани с бившите носталгици и в структурите за сигурност, и сред политичари, академици, професори, историчари, журналисти, въобще в тези, които формират обществено-политическите нагласи в Република Северна Македония. Договора, който се подписа 2017 година, имаше тази основна цел. Каквото се е случвало, трябва да се знае, истината трябва да се знае и от сега нататъка да си помагаме и да бъдем заедно в нашето демократично европейско семейство. Това е нашето желание, винаги било. Ние не искаме да се обиждаме с каквото и да било, не искаме да обиждаме самоопределенето на всеки жив човек. И тук е изключително важният момент, защото в тези така наречени черни листи, въпреки че моят приятел Бояр Османи, който днеска пак каза, че нямало такива черни листи, но те сами ще решават за всеки човек по-отделно
дали той представлява някаква опасност или пък дали той не обижда някого с негови изказвания. Затова е много важно, още веднъж и при вас, аз съм го казал многократно и в българските медии, в медиите в Македония, и в медиите в Европейския съюз и в Брюксел. Уважението към самоопределянето на всеки жив човек е основно човешко право, е основна човешка ценност. Всеки има право на самоопределяне. Този, който се самоопределя като етнически македонец и самоопределя своя език като македонски, това е негово право. По същата логика няма право обаче той да променя на починали хора идентичността, няма право да променя езика на починали хора и същата логика няма право на живи хора, които се самоопределят като българи, да бъдат дискредитирани, да бъдат дискриминирани, да бъдат подлагани на говор на омраза, да не могат да си намерят работа, да нямат кариерно развитие, да нямат възможност техните деца спокойно да отиват на училище, да бъдат подлагани на обиди и на говор на омраза, да нямат нито един българин открит в националната, в администрацията, в местната власт, в прокуратурата, в обвинителството или в полицията, сред журналисти, сред академици и професори, защото това е проблем. И за да не е вече проблем това, трябва да има и смелост от политическия елит и журналистическия елит и академичният елит предимно в Република Северна Македония за преодоляване на тази атмосфера, създадена от миналото. Абсолютно не, как да кажа, бих казал, нека да го кажа, смехотворно беше обяснението първо на вътрешното министерство на Оливър Спасовски, още на 6 след обед, че ние всички сме спряни 5 души, аз и доктор Милен Врабевски и още 3 души, които аз не познавам, другите 3 души са сътрудници на доктор Милен Врабевски, че сме спрени, защото може потенциално да има опасност от за обществената сигурност или нещо подобно. И второто изречение беше няма и сега и в бъдеще няма да допускаме хора, които не признават македонската идентичност и не признават македонския език и обиждат нашия народ. След като имаше изключително остра реакция, както от Европейската комисия, Европейския парламент, от политически информации, от Българското външно министерство, от Българския парламент, че това е не само прецедент, това е недопустимо страна кандидат за членство в Европейския съюз да спира членове на Европейския парламент и да не ги допуска на тяхна територия без никакви обяснения. Излезна едно ново изявление, този път не вече на Спасовски вътрешното министерство, а на Османи външното министерство или на Министерство на надворешните работи, в което се обяснява, то не ставало въпрос за мене, за члена на Европейския парламент, но поради това, че аз съм и бил в лоша компания, някои и те имали информация, че тази лоша компания можело потенциално да има някакъв проблем, така че службите решили всички да ги спрат. Първо аз в моята кола бях само с още един мой сътрудник, на който му казаха, че няма проблем да продължи, така че аз съм бил само с един човек и не съм имал някаква друга компания. Второ, те не пожелаха да кажат кой от тази компания, кой от тези другите 4 души, дали доктор Милен Врабевски, който е направил, аз не знам някой друг да е направил толкова много за Македония и по време на пандемията и преди това с толкова много инвестиции и с подкрепа на млади хора, които заедно и с мене ги водиме в Брюксел да се запознаят с работата на европейските институции и много други неща, които е свършил доктор Милен Врабевски и неговата фондация. Но остава отворен големия въпрос. Защо беше направено това? Дали наистина е имало такава среща при президента Пендаровски, на която се е обсъждало
списък на хора, които не трябва да бъдат допускани и много, даже мисля, че това е основата, много важен въпрос. Какво разбират политичарите в Република Северна Македония под думите непризнаване на македонската идентичност и на македонския език? Дали те разбират повече от това, което аз казах за живите хора, които е основно право да се самоопределят, или разбират това, което е за мен е абсолютно безумно и би довело до един абсурд, или разбират това, че този, който каже историческата истина, примерно, че Гоце Делчев се е самоопределял като българин, че е израснал в българско семейство, че е бил в българското училище в Солун, първо в Кукуш, после в Солун, че е бил в българското военно училище, че е бил учител по български в българската гимназия в Щип и така нататък, или всички други, Дамян Груев и Иван и Татарчев и било то революционери или възрожденци, братя Милодинови и Григор Пърличев и всички други, че ако се каже, че историческата истина за тях, това е обида към съвременната идентичност на тези, които се самоопределят като етнически македонци. Това би довело до абсурд и това би довело до, би го казал, даже въвеждане на някакви декларации на границата, където всеки трябва да напише първо: да, аз приемам, че Гоце Делчев е етнически македонец, затова може да влезне в Македония. Казвам го, разбира се, като докъде може да стигне такъв абсурд.